представям ви нашия ресторант на колела. Нямаме компромис към комфорт. Здравейте! Днес сме се събрали да решим един от най-основните проблеми на човечеството, а именно яденето докато шофираме. Всеки, който го е пробвал, знае. Омазваме целия волан, трохи навсякъде. Ако се пробвам да не капеме, може да се видим с шефа. Не върви. Също така е и нелепо да пробваме да не ядем докато шофираме. Затова ние предоставяме съвсем ново решение, а именно ресторант на колела. Как това ще работи, предстои да разберем днес. За задачата сме избрали перфектния автомобил. Кола, която може да придаде това премиум изживяване, което искаме клиента ни да усети. Нали, това не е единствен автомобил, с който разполагаме, но просто това е единствен, който минава всичките ни критерии. Toyota Yaris. 4 гуми, 5 места и най-важното, по документ се води автомобил. И сега трябва някакси го превърнем този автомобил в место, което човек може да се отпусне и да се наслади на нашата кулинарна магия. Колко трудно може да бъде? Заради това решихме да се срещнем пред близкия магазин и да се захванем с работата. Ето. Не, в практикер. Практикер, тетрадка в практикер. Това е топ за мен. По принцип точно е такова нещо ни трябва. Това е страхотна забавка за мен. Това е най-добрата тетрадка. Даже тя е с намаление тази тетрадка, не знам дали. Да ви знаете, аз имам карта за отстъпка тук. Според тук мога пише този. Да? Топ, като психиатрията. Сестра Иванова ми наби бронза за 3 звезди. 3 звезди, да. Бат, виж колко много има. Няма цена. Бати няма цена. Чакайте, елате. Дай ще си лепнем ние цена. Струва 10 лева тази тенджера. Не, естествено изобщо не е такъв модел. Добре? Колко пари струва? 8,90. Плат? Не, е такова според мен. Четка. За боя. Много важно е направо още. Не мислиш ли? Аз ще го плачам. Тук си, това е очевадно какво ще прави. Така взимаш го. Дами и господа, представям ви нашия ресторант на колела. Знам, има само една дума, за да мога да опише това творение – брилянтност. Нека ви покажа какво се случва вътре. Понеже сме вдъхновени от Майбах Пулман, взехме идеята, тук сниме, за стената, която има по средата в автомобила и решихме и ние да я сложиме. Така осигурява допълнително изолиране и спокойствие в залата. Също има нещо, което дори и колаген ще ни завиди. И това е килим за приветстване. Сега е време да ви покажем и кухнята. Ето, заповядайте. Тук имаме всичко необходимо. Тенджера, в която да готвим. Това е за десерти. Имаме хладилник. Даже има и абсорбатор. Какво повече? И сега е време да преминем към най-съществената част, а именно ресторантната зала. Заповядайте. Тук, както виждате, най-голямо внимание се обръща на лукса и комфорта на нашия клиент. Разполагаме с поръчков диван Louis Vuitton. Разполагаме с всичко необходимо да обслужим нашия клиент. Разполагаме с маса в духът на дивана, цветя и паравана, за който по-рано колегата сподели. Аз ще бъда сервитьорът. Както виждате, това е моето място. Тук е връзката с кухнята, за да може клиента винаги да посреща храната си топла и прясна и аз да предавам неговата поръчка на нашия шеф. А тук е всичко необходимо, за да обслужа нашия клиент. За да изглеждаме още по-професионално, преоблякохме се, дадохме име на нашия ресторант и подтеглихме към първия ни клиент, който изобщо не знаеше какво го очаква. Заповядайте масата. Не, ти си клиент, ти просто ще хапваш днес, не се притеснявай. Ето, бан. По-тежко нещо, падах ми за лъжи го изсипят. Една покривчица. Ето за уют. И нека ви предложа нашето меню.
Специалитета на деня е лайна сако. Да, фана ми окото. Домашни пекали, пекални изделия, поднесени с дарадонки. Дарадонките домашно приготвени ли са? Дарадонките са домашно приготвени, готваче гяка. Готваче гяка. Ето го готваче. Супер. Ресторант на колела, нали? Да, ресторант майка ти. Ясно. Понеже е ресторант на колела, искаме да попитаме до коя дестинация искате да стигнете. Карай, аз ще ви кажа. Добре. Да започнем с нещо за пиене, предполагам. Един джинс, тоник. Тоест шампанско. Да, шампанско. Шампанско. Аз обичам италиански. Да. Кур. Шампанско. Така. Искате шампанско за пиене? Още едно шампанско, предполагам. Да, и едно за вкъщи, ако може да се опита. Ще пробвам от специалитета лайна сако. Също така салата без цезар обаче. Те Цезар го убиха. Няма страшно. Да, Цезар го убиха, така че салата Цезар без Цезар. Да. Ами днешният десерт е разстройство. Ще си върви много добре с предястието ми, така че... Да, разстройството се сервира с крокети, сладки крокети. Преработени или... Всичко е преработено. Нашия готвач е номер 1 в света. Значи ще си вземе едно разстройство, да. Разстройство за десерт. Да. Готов ли си с поръчката? Да. Това ли беше? Жълтите петна. Това не са жълти петна, това е логото. Всичко, което виждате е поръчково. Един дядо, почти слаб на 85 години, ги прави на остров Сърдиня тези покривала. И е направено специално за колата, както виждате, вижте. Няма никъде дупка, няма никъде... Точно. Ти сляп предполагам на око ги гледа. Да, на окото ги гледа нещата точно. Чаша имате? Благодаря. Шампанското за клиента. Благодаря. Как ви се струва? Аз си издухах носа в тая. Много вкусно. Да, усетих. Лекия солен привкус. Да, много добре. Ето, заповядайте. Клиента много хареса шампанското. Нашия готвач в момента приготвя световно известния му специалитет. Няма как да го сбъркате. Разбрах, че 3 звезди Мишелин. Да, 4 реално. 3 беше преди да сме на гуми. Ето вече започнахме да приготвяме храната, както чувате. Усеща се, че котлоните са... Да. Ето котлона го чуваме. Мири се на кухня. Абсолютно, вижте какъв вкусен аромат, то така ви се дояжда още повече. Вместо да изолираме клиента от процеса, той става част от процеса. Да, страхотно е изживяването. Макарон, БГ, паста и... Абсолютно. Ние нямаме конкурент, реално. Не страната в света нямаме конкурент. Няма други хора, които да предлагат тия услуги. Има в самолет разни, които го предлагат, но Не, на аз съм гуми. бил. Държим на чистотата. Да. Полирани са. Хигиената е на първо място. Не се притеснявайте, това от кухня. Това е напълно нормално. Идеята е вие да не се притеснявате за пътя, а да можете изцяло да се фокусирате върху храната и изживяването. Може да помоля за още едно шампанско, тъй като поръчката нещо се бави? Това е комплимент от ресторанта, да не си помислите, че... Заповядайте. Много ви благодаря. Това, което в момента усещате цялата атмосфера, всичко дължим не на мен или на шофьора, изцяло на готвача. Да, сигурен съм, че това е зад спектакъл за всичко. Ето, както виждате, се запълва с атмосфера ресторант. Нашата бална зала. Защо не мирише на погребението? Не. Аз не съм добре запознат, но тъмяната мисля, че не е с такъв мирис. Не. Това е от дялото на готвача, става се. Ритуали, нека Готово е. кажем. И готвача
Ето ви първото блюдо. Заповядайте. Има ли нещо, което ще ми навреди, ако го захапя? Има ли нещо, което ще му навреди, ако го захапя? Да. Не. Няма. Съвсем безвредна е, храната е екологична. Той наистина ще я захапя. Не. Храната е Това е презентация. На ниво, да. На ниво. Чак ви завиждам. Добре, че после ще нарежем тия кадри. Моля ви, не ползвайте приборите от предишното ястие за това ястие. Няма никакъв проблем. Специалитета да подготвим. Да, подготвим го само. Готви се. Тройният специалитет. Нашият шофьор е на световно ниво. Да, не се усеща едно... Все едно не се движим. Все сме във въздуха. И той знае къде отива. Не му е нужна навигация. Да, аз му казах два пъти, той вече знае къде отива. Реално той се издупи. Да, той е гълъб и възползва се от магнитното поле на Земята. И по този начин пътува. И разнася болести. Той е слаб. Да, и разнася болести, без болест. Ресторант е. Добре, може да ми разкажеш повече за готвачите? Готвача, както ви казах, го намерихме в една гробница. Не сме много сигурни на колко години и комуникацията с него е малко трудна. Както видяхте, аз когато ви записах поръчката, използвах специални символи, не букви. Не мислям, че готвача от преди букви. Или ви даде тези символи? Където го намерихме, ги имаше по стените. Ясно, че той си ги знае. Той си ги знае, да. По-скоро ние ги научихме тях. Да. И беше малко вкаменен, вцепенен първоначално. Какви е първоначално? Зле, гонеше ни и кръщеше. Но се сработихме. В момента, както виждате, екипа е много сплотен, много добре смазана машина. Това да остана... Десерта или основното? Вече избавих бройките. Доста хапнах. Ето, сещате ли аромат? Чак ви завиждам какво ще ядете наистина. Бих споделил, но като за първи път бих си го изял. Разбирам. То не е тук така. Това е прочути експлозивен десерт. Това, че... Готово! Нали... Благодаря. Ето. Супер. Дайте. Мисля, че готвача е за почивка. Това излезне почивка. Каква консистентност сте това или ако може да ми го презентират, защото... Да ви го презентирам, разбира се. Прилича на кариес на крава. Та поправка си обичате, обаче насекъде я слагате. Най-хубавото е, че усещам, че нямаме почва под краката ми, разбираш. Ако ми има това, ако го разсипаш, ще стане страшно. Ето, котлона отново рамете. Ето вече усещате комфорт, който гоним. Това ще го закажа пушка. Ето един дигър. Да може да хапвате спокойно. Не се притеснявайте. Няма за какво. Ако зеквам, просто ми е малко притеснено. Ще ми Няма проблем. Ще се отпуснете. Сигурен съм, че няма да сте ни за последен път клиент. Аз със сигурност ще ви пусна пак. Аз усещам как отдолу не почва, разбираш и... Коланите не са необходими. Зад волана стои слепец без крака. Няма какво се притеснява. Ето вижте ме вън е пълно безопасно. Комфорта е на първо място. Нямаме компромис към комфорт. Това е първа класа, това е нулева. Те нямат тухла за тех. Нека придаде малко атмосфера в ресторанта. Благодаря за всичко. Моля ви, оставете, аз ще държа. Готвача да ни го държи тези неща.
Това ще ви стане един страхотен спомен. Да. Само да питам, наляво или надясно? Направо. Добре, че не беше направо. Добре, че не беше направо. Ще направя масичка. Моля ви, не, моля ви. Ако обичате, моля ви. Това не е ваше задължение. Да, благодаря. Ето. Вие просто трябва да се насладите на обстановката, на аромата, Много. Скоро не би било толкова. комфорта и нашето удоволствие идва, когато дойде време за сметката. Сметка. Ами, мисля, че дойде време за сметката, десерта на човека. Или не? Ето, заповядайте сметката. Благодаря. Може ли само да проверя сметка? Разбира се. Да, всичко от куче. Като че ли сметката най-ви хареса? Не, всъщност основно това ми харесва. Което не знам как е. Много пробвах и без страхотно. Ето. Добре, да. Аз това всичко просто в момента. Има и помогли. Това са сметката ли си я вземе? Може ли сметката само за един момент? Вземете и проверете дали сте написали всичко. Не е лошо. Ние също си водим малко вътрешен контрол, така че ще ви помоля, нека първо ви попитам как ви се стори кухнята на първо място. Десетобална скала или просто мнение? Просто мнение. Ястите са приготвени много хубаво. Готвача е с златни ръце. Искам да кажа, че подправките, които използва, нито съм ги чул, нито съм ги опитвал, нито съм ги виждал. Най-вероятно е да ги опитам и вие повече. Но е на ниво. Също така има уникален собствен стил, който предава презентацията на чинията, която става още по-вкусно, още само когато я видиш. Така че за готвенето мога да кажа, че адски силно и необходимо. А шофирането как ви се стора? Аз не усетих да се движим. По въздух или по релси или не знам, нямам идея. И последният въпрос към вас, който искам да задам е някакви препоръки имате ли към нашия екип или ресторант? Може би, ако някак си вкарате да има забавление между ястията. Да накарате клиента да направи нещо, да се почувства, че е вътре в ресторанта. Разбирам. Може ли само ето тук да се подпишете отдолу, че съм предал правилно данните, които вие споделихте. Ако искате, прегледайте. Не, аз съм приятел. Благодаря ви много. Благодаря ви много за присъствието. Благодаря ви много. Надявам се да ви е харесало. И аз благодаря, страхотно преживяване и ще се видим пак. Довиждане. Чао всичко. Хубав и успешен ден. Благодаря. След като смразихме първия ни клиент с уникалното ни изживяване, се пуснахме да вземем моят приятел, който изглежда плашещо много на Осама Бин Ладен. Заповядай. Забравям ключовете.